Три легенди за българския цар Калоян. Здравейте на всички, аз съм доктор Николай Шикеров Калуники и ще ви представя три интересни и уникални легенди за българския цар Калоян. Легенда номер 1. Свързана с жена му, която Балдуин е заловен след битката при Одрин от цар Калоян. Той е затворен в Балдуиновата кула. Тя отива и му се предлага, като му казва да отидем в Константинопол, вземи ме за своя съпруга, ще помогна да избягаш. След като той отказва с идеята, че аз имам дама в Ландрия, поредната победа на цар Калоян, тя го издеба, когато той е пиян и му представя версията обратно. Император Балдуин е предложил на куманската царица да избягат заедно. В пристъп на ярост, цар Калоян нарежда да му отсекат ръцете и краката и да хвърлят трупа му през крепостните стени. Легенда номер 2 гласи, че от черепа на Балдуин Калоян е направил чаша, подобна на тази на Крум. Легенда номер 3. Той се спуска с огромна войска пред стените на Солун с цел да го превземе. Легендата разказва, че Свети Димитър лично се е спуснал и е пробол в сърцето цар Калоян. Напишете долу в коментарите, вие вярвате ли в някои от тези легенди и дали те са истина според вас. Следвайте ме в моят YouTube канал Калуники Скулптор, където ще видите още факти за българския цар Калоян, както и много съдържателна информация, свързана с изкуството. Благодаря ви!